Ето го резултата от днешното люпане на гъската на Давид. С изключение на две смачкани бебета и едно яйце неизлюпено. Ето ги. Перфектни бебенца. Излюпени днес от холмогорска гъска. Разкошни. Даже ночкото не е изсъхнало още, обаче и го взехме, защото ще го смачка. Много красиви. Да. Да. Имаме още две сме изели, които ги сложихме в инкубатора, за да не ги смачка. Да. Ето ги. Те ще се излюпат до утре. Ето ги, тя ги е намачкала. Всъщност още 4 сме изели. Всичко това беше под жълтата гъска. И ние сега ще го доизлюпиме в инкубатора. 5 парчета си излюпила сама. Тези бебета заминават за Германия. Петър, there is your babies. Това са бебетата, които заминават за Германия. Излюпени от гъска холмогори.